Земетресение със сила 7 по Рихтер удари Турция и Гърция. Има жертви и стотици ранени. Социалните мрежи се напълниха с драматични кадри. 500 студенти по медицина вече са заявили желание да станат доброволци, съобщи Асоциацията на студентите медици. Готови ли са да ги приемат в болниците? Дни преди президентския вот в Съединените щати, битката за всеки глас продължава. Избирателите са уморени от тежката кампания, която допълнително усложнява обстановката с пандемията. Какви са настроенията от специалните ни пратеници в Вашингтон? Здравейте с По света и у нас в 18. Започваме с драматични кадри и новина от Турция и Гърция. Земетресение 7 по Рихтер с епицентър в Егейско море, близо до турската провинция Измир, малко преди 14 часа българско време. До момента се съобщава за 6 жертви и за стотици ранени. Издирват се хора под развалините на паднали сгради в Измир. Земетресението разлюля Истанбул и Атина и се усети по високите етажи и у нас. Дълбочината на труса е 10 км. Няма пострадали българи. Това съобщих от Външно министерство. Мощното земетресение срути сгради в турския егейски град Измир и предизвика паника сред хората, макар в този район да са свикнали на трусове. Помислих, че земята се разбива. В такъв момент само гледаш как да избягаш навън. Всичко се срути. За щастие, нашата сграда не е засегната. Властите съобщават за около 20 рухнали сгради в провинция Измир. Радостни вълнения в тревогата предизвикаха сцени като спасяването на това момиче. Изпод отломките на сградите са извадени десетки хора. Трусът, чийто епицентър е на около 30 км от турския бряг, вдигна вълни цунами, които наводниха някои части на Измир и водата повлече отломки от разрушените сгради. Вълни заляха улици и на гръцкия остров Самос. Жителите на острова бяха призовани да стоят далеч от брега. Там за сега съобщават за рухнали стени, но информацията се променя. Земетресението е отсетено чак в Атина на 300 км от епицентъра. Земетресението в Егейско море беше усетено в много райони на България. В Хасково го усетиха във високите сгради. Живеем на последния етаж, при нас по-легче се усеща. Земетресението беше блока с изток-запад. Беше хоризонтално. В Пловдив също усетиха силния трус. Няма съобщения за пострадали хора или щети. Повечето жители на българските градове са запазили спокойствие. На сайта на Средиземноморския сейзмологичен център са отбелязани и множество вторични трусове, но с много по-малък магнитуд. COVID-кризата продължава да се задълбочава и у нас, и в Европа. Броят на заразените отбеляза рекорд и днес. На фона на трудната за овладяване епидемия дойде новината, че 500 студенти по медицина вече са готови да помогнат на колегите си в болниците. Заразените медици вече са 2169. Броят на новите заразени за последните 24 часа е 2689, което е 23,6 на 100 от направените изследвания. Каква е ситуацията с нуждата от медицински кадри в най-голямата спешна болница у нас? На пряката ни линия сега е Цанка Николова. Цанка. Добър вечер. Нужда от доброволци има и тук, тъй като заразените медици към този момент са 100. 25 от тях са в средно тежко състояние. В болницата има отделен етаж с 30 легла, като при нужда те ще бъдат използвани специално за медицинския персонал. Иначе още през пролета доброволци помагаха на медиците в големите болници, а Пирогов беше една от тях. Тази сутрин в денят започва директорът на болницата, професор Асен Балтов, заяви, че очаква нови доброволци, които да подпомогнат работата. Те няма да бъдат в COVID-отделенията, а ще бъдат дезинфектори или ще помагат с меренето на температурата. Още вижте в репортажа. Мерките у нас са добри и навременни, но за да има резултат, трябва да се спазват. Категоричен е директорът на Пирогов, професор Асен Балтов. В момента смятам, че и болниците са рискови, ама ние болниците не може да ги затворим. Нали? Но там, където може да се намали риска, трябва да се направи нещо.
под 1000 на ден, това би било съвсем различно. Вече сме готови на 1000 случая на ден да сме доволни, забележете, а не както беше в началото, че 300 случая ни притеснявах. Отделението за лечение на COVID-болни е пълно, но ситуацията е динамична, категоричен е Балтов. В момента на лечение в Пирогов са около 90 пациенти и петима, които са на интензивна терапия в реанимация. Факт е, че необходимостта от 10% от леговия фонд в България трябва да бъде заделен за такава инфекция, защото нейното разпространение, за съжаление, не спира. Проблемът е, че хората не разбраха, че ние почваме да изнемогваме. Според професор Балтов, освен частните болници и личните лекари трябва да се включат по-активно в борбата с коронавируса, като не препращат всички пациенти с съмнение за COVID към големите болници. А за лечението на тежките случаи у нас вече има доставен ремдесивир. Директорът на Пирогов прикани и преболедувалите да дарят плазма, която да помогне за лечението на болните в интензивните сектори. Цанка, благодаря ти. Задълбочава се проблемът с липсата на медицински персонал и в много други болници в страната. В Благоевград вече има отзовали се на призива за доброволци, които да се грижат за болните с COVID. В Руса обаче COVID отделенията работят над капацитета си. Сега отиваме и към Благоевград, и към Русе. Първо към Благоевград, където е Десислава Малинова. Деси, каква е ситуацията при вас? Отзоваха ли се доброволците в Благоевград? Добър вечер. Да, Надя, вече има 4 студенти от Югозападния университет, които вече подпомагат работата на медиците във вътрешно и инфекциозно отделение. Те са назначени на длъжност болно гледач. Добрата новина е, че в понеделник още 3 техни колеги, студенти от Югозападния университет, ще се включат в борбата с COVID-19 и ще застанат редом до тях и до медиците на първа линия. Ето какво казаха част от доброволците. По принцип го реших самостоятелно, просто информирах семейството си, които ме подкрепиха в този момент. Естествено, притеснението е и за тях, и за мене, но ние тук сме по-обезопасени, отколкото сме навънка. Като гледаме, не се спазват никакви мерки. Децата са навънка, събират се, възрастните хора по магазините, без маски, с придружаващите им заболявания. Аз си признавам сега, че в началото може би не вярвах достатъчно в това, което се случва, докато не дойдох тук да видя с очите си за какво става въпрос всъщност. Че болни хора има, че хората са разтревожени, че се притесняват, когато идват тук. Деси, разбираме, че в Благоевград доброволци има. Как е в Русе? Нашия колега Андрей Кючуков е там. Само да кажа преди това, че в Русе има 3 COVID отделения. В 3-та русенски отделения са препълнени с заразени пациенти. Има ли доброволци, които да помагат на лекарите, Андрей? На практика такива липсват. Намираме се пред белодробната болница в Русе. В обособения COVID сектор тук. Към момента има настанени над 40 души в тежко състояние. Леглата са 36. Така персоналът от 18 лекари и 30 медицински сестри на практика работи на ръба на възможностите си. Както казах, доброволци липсват. Надеждите си да помогнат възпитаниците на здравния факултет в Русенския университет. А само за последното денонощие Русе е в топ 4 в страната по случай на COVID-19, като тук те са 131. Андрей, благодаря ти и за това включване. Както разбираме, доброволци в Русе са много необходими. Просветният министър Красимир Вълчев ще настоява след 14-дневното дистанционно обучение учениците да се върнат в присъствена форма. А решенията дали едно училище да е онлайн ще се вземат локално. Днес той коментира и че няма да има нулева година в университетите, след като студентите се оплакаха, че не могат да провеждат практиките си. 2 седмици не могат да застрашат цяла учебна година, е мнението на здравният министър. Училищата в страната не могат да са затворени за месеци наред, смята министър Красимир Вълчев. Продължавам да отстоявам мнението, че трябва да се вземат локално решение. Вие след 11 ще настоявате за присъствено обучение. Да. Това важи и за висшите училища. Днес в Пловдив студенти от Аграрния университет и Музикалната академия заявиха, че учебната година ще е непълноценна, а обучението им не е ефективно, тъй като заради дистанционните занятия не могат да провеждат практиките си. Втори пореден път нашия университет се затваря. Нашите студенти имат невзети практики от
още от миналия семестър и нещата се натрупват и мисля, че ще настъпи хаос в нашия учебен процес. Искаме алтернатива от управляващите, как и по кое време ще си видим практиките. Министърът на здравеопазването Костадин Ангелов каза, че тези практики могат да бъдат проведени, тъй като са навън. От друга гледна точка, не считам, че за две седмици, това е дължината на един болничен лист, бихме могли да застрашим цяла една учебна година. Нека да не говорим за дълги сценарии, нямаме в главата си дълги сценарии. Доктор Ангелов призна, че обучението по медицина в дистанционна среда има недостатъци, но според проучванията заразата се увеличава заради учениците и студентите. Няма опасност от нулева учебна година, потвърди и просветният министър. Юридическият факултет на Софийския университет пък проведе днес присъствен държавен изпит по наказателно-правни науки при заповед на здравния министър за дистанционно обучение. Според министър Вълчев има важни дейности, които са планирани и могат да се състоят при мерки за безопасност. Собственици на заведения правят опит да заобиколят забраната за работа на нощните заведения. Да ви припомня, че в някои градове има и допълнителни забрани с въведен краен час на работа на заведенията. Те са в София, Пловдив, Благоевград, Кресна и Симитли. Дискотеките в София обаче се опитват да заобиколят закона и продължават да работят. Снощи столичната полиция откри няколко отворени за клиенти дискотеки в Студентския град. Управителите на тези нощни заведения ще бъдат глобени. Карина Караньотова провери тези случаи. Успя ли да разбереш, Карина, как така някои заведения заобикалят забраната и защо го правят? Само по финансови подбуди ли? Здравейте, да, успях да се свържа с едно от заведенията, което снощи е работило в Студентски град чрез телефона за резервации. Оттам ми казаха, че заведението наистина е работило, продължава да работи и ще си работи и тази вечер, защото те не попадали в ограничителната заповед на министъра на здравеопазването. От Столичната регионална здравна инспекция пък обясниха за БНТ, че някои заведения точно по този начин се опитват да заобикалят закона чрез начина, по който са регистрирани. Например, заведение е регистрирано като ресторант с работно време до 3 часа и на практика след полунощ от ресторант се превръща в кръчма. Точно за това и кметът на София предложи за всички заведения, независимо дали е кафене, бар, снек, бали или ресторант, да се въведе вечерен час. Преди малко стана ясно, че този час е 23.30 часа за столицата за абсолютно всички заведения. За последните 7 дни са съставени 260 предупредителни протокола и 75 акта по нарушение за закона за здравето. Засилените проверки продължават и тази вечер. Вижте още подробности. Въпросната дискотека в Студентски град скандализира обществото още когато обяви на Фейсбук страницата си, че няма да затваря и очаква своите клиенти. Първоначално много си помислиха, че заведението ще отвори през деня заради обявеното работно време от 11 до 6. Оказа се, че това е просто печатна грешка, а дискотеката е работила през цялата изминала нощ. От клуба отказаха коментар. Според кмета на София това не е справедливо спрямо тези, които спазват правилата. За съжаление, с нощи при проверка, която СДВР са направили в затворени нощни заведения, т.е. нощни заведения, които трябва да са затворени, са установени нарушения. Затова и от Софийския щаб вече решиха всички заведения да затварят в 23.30, като заповедта влиза в сила от неделя. Целта в края на краищата е да запазим работата на ресторантите при спазването на мерките. Ресторантите, разбира се, останалите заведения, в които могат да бъдат спазвани мерки. Жителите на Студентски град също искат спазване на забраните. Не мислиме, че е справедливо, тъй като има толкова много заразени всеки ден и според нас здравето е на първо място. Както виждате, с маски сме и навън, така че трябва да се пазим в това време. В момента е доста опасно да се рискуват заради една дискотека. Дискотеки ще има и след това. Бихте ли отишли на дискотека, ако работи? Ами точно в момента не, защото пазя родителите си. Желаещи за нощни забавления обаче винаги ще се намерят. Затова проверките на контролните институции продължават. Заведенията, които не могат да осигурят необходимата дистанция, остават затворени.
Новина от последните минути. Лидерът на БСП Корнелия Нинова е приета в ВМА София след положителен тест за COVID-19. Повече информация за здравословното и състояние ще бъде предоставена допълнително, съобщиха преди минути от пресцентъра на БСП. А в Фейсбук профила си премиерът Бойко Борисов заяви, че е разпоредил да се засили контролът върху карантинираните. Той напомня, че ако всички контактни лица си стоят по домовете и не излизат, ще спре заразяването. Искам всеки един човек, всеки бизнес да бъдат обгрижени, заявява Борисов и допълва, че социално-икономическия живот у нас трябва да продължи максимално пълноценно в условията на пандемия. На онлайн съвещание с министрите Борисов е поискал да дадат предложения за провеждането на образователния процес. Според премиера трябва да бъде прилаган локален подход и решенията да бъдат взимани от областните щабове. Обмен на бърза и точна медицинска информация в държавите членки, въвеждането на бързи антигенни тестове, проследяването чрез мобилни апликации и създаването на национални стратегии за вакциниране. За това се договориха лидерите на страните от Европейския съюз в видеоконферентна връзка късно с нощи. Министрите на здравеопазването обсъдиха днес пандемията и общия подход към пътуванията. Подробностите от Десислава Апостолова. Масовото използване на бързи антигенни тестове трябва да започне възможно най-бързо, каза днес комисарят по здравеопазването Стела Кириакидес. Брюксел очаква от държавите членки да засилят още повече координацията помежду си. Не е достатъчно само да увеличим капацитета на тестовете. Трябва да разполагаме с достоверни данни и бърз обмен на информация, за да сме в състояние да взимаме правилните решения. Това ще се отрази на общия подход по отношение на пътуванията. Затова призовавам министрите да изпращат на Европейския център за профилактика и контрол върху заболяванията бърза и точна информация от епидемиологичната ситуация в държавите. Разпределянето на ваксините срещу COVID-19 ще става едновременно за всички държави членки, стана ясно с тонщи след срещата на върха на лидерите. От Еврокомисията уточниха днес, че всички ваксини, които бъдат допуснати до европейския пазар, ще бъдат строго проверявани. От държавите се очаква да изготвят национални планове за вакциниране. Премиерът Бойко Борисов коментира пред колегите си, че трябва да се осигури лесен достъп до ваксините за всички европейски граждани и процедурата да е прозрачна, за да няма спекулации. Европейският съюз е готов да финансира и преместването на пациенти с COVID-19 от една държава в друга, за да не се стига до претоварване на болниците. Еврокомисията е отделила за целта 220 милиона евро. 12 милиарда лева безвъзмездно финансиране и още 9 милиарда заем включва Националния план за възстановяване и устойчивост до 2026 година. Представи го вицепремиерът Томислав Дончев. Той включва 4 основни стълба. Премиерът определя плана като екшън план за справяне с последиците от COVID-19. Подробностите от Николай Минков. Първият стълб е иновативна България. С основна цел повишаване на конкурентоспособността на българската икономика, трансформирането и в икономика, базиране на знанието, интелигентния растеж. Тук ще бъдат инвестирани 20% от ресурсите на плана. Зелена България е озаглавен втори стъп от плана за възстановяване. С фокус върху устойчивото управление на природните ресурси, който позволява задоволяване на нуждите и на обществото, и на икономиката при съхраняване на околната среда. Тук ще бъде инвестирана най-значима част от ресурсите на плана. 37%. Свързана България е третия стълб с 22% от бюджета на плана. Повишаване на конкурентоспособността на регионалните икономики, подобряването на транспортната и, разбира се, на цифровата свързаност. Четвъртият стълб е справедлива България. С специален фокус върху социалното включване, групите в неравностойно положение, промяна на работата на публичните институции, за да могат те да бъдат много по-близо до нуждите, очакванията и на гражданите, и на бизнеса. В рамките на този стълб са всички инвестиции в социалната сфера, всички допълнителни инвестиции в здравеопазването, така важни по време на пандемия. Постигането на тези цели минава през стартиралите вече реформи в образованието, професионалното обучение, научно-развойната дейност, иновациите, реиндустриализацията, либерализацията на електроенергийния пазар, регионалният подход към бизнес средата, електронното правосъдие, реформата в социалните услуги.
Кампанията за президентските избори в Съединените щати навлиза в финалната си фаза. В оставащите дни до 3 ноември двамата кандидати ще се опитат с всички сили да спечелят още избиратели на своя страна с посещение в колебаещите се щати или щатите, в които се решава кой ще влезе в Белия дом. За сега в националните проучвания претендентът на демократите Джо Байден запазва стабилна преднина пред борещия се за втори мандат Доналд Тръмп. Сега от Вашингтон включваме специалния ни пратеник Цветелина Йорданова. Цвети, здравей! Виждам, че строго се спазват мерките срещу COVID-19 в Съединените щати. Но какво се случва на терена на политиката и решаващата битка в последните дни? Добър ден от Вашингтон. 4 дни преди изборите за президент на Съединените щати. Преди да кажа за мерките, Наде, ние сме пред площата Лафайет в непосредствена близост до Белия дом. Това е най-близката точка до Белия дом, тъй като районът около него е отцепен с масивна преграда, а самият площад Лафайет, който традиционно е едно място във Вашингтон за всякакви протести и граждански изяви, също е блокиран. Виждаме в последните минути тук да пристигат все повече заграждения. Изглежда, че властите се подготвят за нощта на 3 ноември на изборите за евентуални протести или пък шествия на привърженици на двамата претенденти за президентския пост. Кампанията наистина се нажежава с всеки изминал час, но днес епицентърът е в Средния Запад, далеч тук от столицата. Във Вашингтон, да кажем за мерките срещу COVID-19, тук кметът на града издаде заповед, според която носенето на маски извън дома е абсолютно задължително. Глобата за нарушители е $1000. Жителите на Вашингтон са изключително стриктни и дисциплинирани в спазването на мерките. Видяхме го с очите си навсякъде, по улиците, в обществения транспорт. При пазаруване те строго спазват физическото дистанциране един от друг, носенето на маски, изискванията да няма струпвания на хора на едно място. Това е лесно обяснимо, тъй като през последното денонощие броят на заразените в Съединените щати надхвърли 9 милиона, а само за 24 часа заразените бяха 89 хиляди. Броят на жертвите надхвърли 228 хиляди души. В тази изключително мрачна обстановка, в която американските медии изчислиха, че един човек се заразява всяка секунда, се провежда и кандидат-президентската кампания. Как протича тя в последните часове, вижте в репортажа. Дни преди президентския вот битката за всеки глас продължава. Привържениците и на Доналд Тръмп и на Джо Байден са убедени в победата на кандидатите си, а онези, които се колебаят, са силно раздвоени. Мисля, че с Доналд Тръмп ще имаме голям напредък, особено след случилото се с коронавируса. Хората се обединяват, икономиката се връща към предишното си състояние. Още 4 години Доналд Тръмп, това ще бъде ужасно. Усещането ми е само за тревога, безпокойство, особено през последните месеци на пандемията. Просто не му вярвам напълно. Все повече американци обаче просто искат това да свърши. Ще бъда много щастлив, когато всичко това свърши. И се надявам, в името на страната ни и заради внуците си, да си върнем поне малко от спокойствието и хармонията, да си върнем нормалното, да се уважаваме един друг. Без значение на националност, цвят на кожата, религия. И докато социолозите смятат формули и проценти, символичен вот организираха в зоологическата градина в руския град Красноярск. Дори и той показа колко разделени и колко изравнени са силите между кандидатите. Сибирската мечка Боян беше категорична в избора си на динята с образа на Джо Байден, докато амурският тигър Бартек незабавно се спря на тази слика на Тръмп. Наистина целият свят следи кампанията в Съединените щати. Какво предстои днес? Президента Тръмп се отправя към Мичиган. Това е, там ще е първият от трите му митинга в три колебаещи се щата, които са много важни за неговата победа. В Мичиган специално Байден води с около 9% преднина и президентът Тръмп се надява да успее да компенсира в последните часове на кампанията. На свой ред кандидатът на демократите ще бъде в Айова и също в още два щата. Буквално кръстосват колебаещите се щати кандидатите за президент. В тези избори има много необичайни неща. Едното от тях е, че резултатите от изборите не е ясно кога ще ги научим, не е ясно кога ще научим името на победителя. Попитахме по този въпрос анализатора на политическите процеси доктор Ханс Ноел, който е преподавател в университета Джорджтаун тук в Вашингтон. Чуйте неговия отговор.
Не знаем кога ще бъде ясно кой е следващият президент. Зависи от това колко близък ще бъде резултатът и в кои щати. Възможно е, ако Байден спечели убедително в някои от щатите, необходими на Тръмп за победа, като например Флорида, да стане ясно още на 4 ноември. Но по-вероятно е Тръмп да обяви, че печели ключовите щати, докато все още продължава броенето. Самото броене ще се забави. Така или иначе, електоралната комисия трябва да избере следващия президент преди 14 декември. Така че каквото има да се случва, ще стане до тогава. Обикновено, дори и някой да обяви победа в даден щат, окончателното броене дава крайният резултат. В средата на нощта става ясно кой води, но каква точно е разликата е въпрос на преценка. Тръмп и Байден ще имат различен прочит на резултатите, но да се обявиш за победител или медиите да те обявят за такъв е без значение. Важни са резултатите и повечето хора са наясно, че ще трябва да изчакат няколко дни преди да имаме 100% яснота. И на финала, Наде, да ви кажа, че тази сутрин тук в центъра на Вашингтон, в района на Белия дом, видяхме с очите си, както вероятно и нашите зрители ще видят от кадрите, които заснехме с нашите оператори Владимир Богдански и Атанас Атанасов. Много хотели, заведения и ресторанти заковаваха с дървени плоскости своите входове, прозорци, витрини. Абсолютно плътно като приидване на ураган. Причината за това е, че те се подготвят също за евентуални протести и шествия в нощта на изборите на 3 ноември. Оставаме тук да следим ситуацията. Цвети, благодаря ти. Още информация от теб и от нашите специални пратеници в централната емисия. В годината на COVID-19 американците избират президент. Кой ще спечели? Доналд Тръмп или Джо Байден? Републиканец или демократ? Безпрецедентни избори с интрига до самия финал. Наживо от Съединените щати в новините на БНТ и онлайн на BNT News.BG. Така се разделяме. Следва още от деня с Поли Златарева. Довиждане.